8 и 9, Европа сутрин продължава. Сега ви срещаме с професор Владимир Пилосов, председател на Българската педиатрична асоциация. Добре дошъл, професоре. Добре заварили. И във вашите среди немалко проблеми. Какво ще се правим? Навсякъде проблеми. Протести, недоволство. Ето сега има и петиция от педиатри, подписана от няколко хиляди специалисти. Подкрепете педиатрията, се казва. Недоволството тръгва от детската болница тук в София, която така или иначе не е национална, но пък там са събрани една голяма част от специалистите ни, педиатри. Три основни искания. Специален статут на единствената детска болница в страната, отпадане на лимитите при хоспитализация на децата, достойно заплащане. И ако може, през тези три да се преборим и с напредващата възраст на специалистите и на подпомагащия персонал, ще е добре. Кажете ни сега при вас какво става. Сега, аз не съм запознат точно с петицията на колегите, просто отсъствах от страната и нямах време да направя това. Но всичко това, което изредихте и техните искания, отразяват всъщност едни проблеми, които се развиват в нашето здравеопазване от 30-ти на години насам. И опита показва, не само нашия, навсякъде по света, когато проблемите се опитват да бъдат решавани частично на парче, а не въз основа на ясна концепция, тогава общо взето нещата трудно върват, да не кажа, не стават. Първо, здравеопазването, медицината е екипна работа. Ние няма как да работим, така да се каже, само лекарите, или само медицинските сестри или специалисти по здравни грижи, или който иде в системата на здравеопазване. Самите пациенти, гражданите, имат интерес огромен в този сектор да няма диспропорции. Диспропорциите са огромни. Но преди да ви кажа няколко думи за тях, един, може би, от най-големите бичове на сегашното състояние на здравеопазването, това е неговата екстремна комерциализация. Нека си го кажем в прав текст. Повече се говори за пари или само за пари, а не за това какво значение имат парите за здравето. И като даваме пари, ще имаме ли повече здраве? Връзката не е пряка. Тя е много трудна, тази връзка между парите и здравето. Някак си по-лесно, ако отглеждаме картофи или агнета, въпреки че и там не са прости нещата. Между другото, в подкрепа на тези ваши думи, нашите зрители и слушатели могат да обърнат внимание в интернет пространството. Има едно убийствено откровенно писмо на доктор Адил Къдъм. Тя е педиатър. Вие може да, би лично, познаваме, да, лично я познавате. Може да сте погледнали писмото конкретно за ситуацията в въпросната болница. Обаче тя не е само там. Това е, както вие споменахте, общото положение. Така. Диспропорции. Кадровия ресурс, както обичаме да казваме. За да може да се работи медицината, трябва да има определен брой лекари с определен брой специалисти по здравни грижи. В момента съотношението на тези специалисти, да го кажем, медицински сестри и всички останали специалисти по здравни грижи, които са хора с висше образование, подчертавам, спрямо броя на лекарите е 0,9 към 1. Всичко това само да уточним, което ще ни кажете, пряко касае педиатрите. Естествено. Още повече. Как да се работи при това положение? Напротив, при детските отделения, педиатричните отделения са необходими още повече сестри, отколкото при по-възрастните пациенти, защото децата изискват много специализирани грижи. Те не са самостоятелни като пациенти, т.е. някои от тях въобще не ходят, да не говорим патологията, че особено в ранната възраст е най-сложната, която се среща. Второ, диспропорции в заплащането. Прекрасно, 50 милиона чух вчера, че се отпускат за... За сестрите, да. За сестрите. Ама не за всички се оказва, защото има и такива, които са извън болничните заведения, ама ние го коментирахме в този случай. Дори да, да е за всички, да. Дори да е за всички. Аз един път, като директор на лечебно заведение, преживях такова увеличаване на заплатите на сестрите. Ми вие изведнъж изпадате в една ситуация, в която в лечебното заведение, което ръководите или което да е то, се изравняват заплатите на лекарите и сестрите, а някъде може да се получи, че сестрите получават повече от лекарите. Аз нямам нищо против сестрите да получават достатъчно пари, напротив.
Но нали разбирате, че трябва да има определени съотношения, които по някакъв начин да се спазват. Да, както сега, примерно, някъде има изравняване на обслужващия персонал с заплащането на сестрите някъде. Нали? Точно така. Защо? Защото пак е на парче някакси. Нали? Да не говорим, ето, видях дори днес в пресата изказване на колегата Иван Маджаров, председател на Български лекарски съюз. Ми няма и методика, по която тези пари ще бъдат оползотворени. Но да не навлизаме в тази тема. Второ, съотношението на кадровия потенциал, като кадровият ресурс, извинявам се, като качество. Значи, ние имаме качествени лекари, качествени здравни специалисти по здравни грижи. Но живота е такъв, че се остарява. Средната възраст, това не е тайна, е много висока на работещите в момента, както лекари, така и сестри. Откъде ще дойдат попълненията? Един път има дефицит по качество, и втори път има дефицит по количество. А някак си не се виждат в пространството какви мерки ще вземе правителството, а и държавата въобще, за да реши тези проблеми. Ето да, протестите решени ли са въобще, защото ето един куп министри здравни се сменят, отиват си, заминават си, уж има диалог, пращат се писма, мислят се стратегии, мерки. Както се и, казва, накрая винаги стигаме до едни изводи. Вие сам отговорихте на въпроса. Факта, че от толкова време непрекъснато има някакви протести и така нататък, очевидно не това решава проблема. То е хубаво, нека да го има, защото хората сигнализират, хората страдат и затова излизат и правят тези изявления. Парите и педиатрите. От децата някак се е неудобно да се казва, че трябва да се печелят пари. Ми вземете, примерно, има така наречената потребителска такса за тези, които работят не в болничните заведения, а в извънболничната помощ. За децата не се плаща потребителска такса, тъй като те са освободени от това. Но лекарите, които работят с децата, с нищо не са компенсирани от това, че децата не плащат потребителска такса. И този въпрос от години се повтаря. Години наред се борихме и казвахме, че педиатричните пътеки, клинични пътеки, са най-ниско заплатени. Миналата година имаше известно увеличение на клиничните пътеки, но далече не в този размер, в който би трябвало да бъде. А същевременно, от общия бюджет на Националната здравноосигурителна каса, бих казал на цялото здравеопазване, което е от порядъка на 4 милиарда, малко повече, малко по-малко, мисля 4 милиарда, но поне със сигурност, със сигурни данни от самата Национална здравноосигурителна каса, аз разполагам с данните от 15-та и 16-та година, относителният дял на парите, похарчени за детско здравеопазване, от всичките тези пари е 11,5%. Това е логично. Децата, слава Богу, са по-малко болни от възрастните. Но същевременно 11,5% от тези 3-4 милиарда лева са 300-350 милиона лева годишно, което отива в детското здравеопазване. Следователно, какъв е проблема да бъде увеличено финансирането на детското здравеопазване при тези цифри? И то с достатъчно добре да седне се, да се обмисли какво може да се даде, за да може да се повиши както материалния статут на тези, които работят с деца, и съответно лечебните заведения. Няма пари. Е, това не съм съвсем съгласен, че няма пари. Добре, понеже говориме няма как като цяло за системата, когато се случва често да говорим и за съдебната, там нерядко ни казват анализатори и специалисти и от системата, че тя трябва да започне да се реформира отвътре. Знаем за много порочни практики вътре в самата система, които министерството под една или друга форма, не знам какви точно там са и отношенията и как са, дочуваме само. Може ли това да стане за здравната система? Втората голяма диспропорция, предизвиквате ме да го кажа, знаете ли колко болници има в България? 400. Плюс-минус. Швеция, която е по-голяма по площ, с по-голямо население, не много, но по-голямо население, има 90 болници. Тоест, дори и наличният медицински ресурс, кадрови ресурс, наличният, ако щете, и финансов ресурс, се разпилява по изключително голям брой лечебни заведения, които сами за себе си, всеки, всеко едно взето отделно,
няма достатъчен потенциал да решава цялостно медицинските проблеми на пациента. И затова той се футболизира, минава от едно лечебно заведение в друго лечебно заведение, в едно му оправят лявата ръка, в другото дясната ръка и така нататък. Тоест под някаква форма към момента и част от системата няма никаква изгода да се реформира. И какво правим тогава, професоре? Аз не знам дали няма никаква изгода да не се реформира, защото съм убеден, че много колеги и работещи в системата са наясно, че в този вид тя не може да продължава да работи ефективно. Ама в това спор няма. Ние много често се срещаме и ги чуваме и вие коментирате. Проблема, че няма визия какво да го направим. Когато споменете за това, че има твърде много лечебни заведения, защото това е огромен проблем, обикновено разсъждението е да, ама броя на леглата е горе-долу такъв, какъвто в Европейския съюз. Е да, но ние разпиляваме ресурса по този начин. Ние не създаваме достатъчно добри условия за цялостно решаване на медицинските проблеми, когато един пациент влезе в лечебното заведение, независимо от това дали то е доболнична или болнична помощ. Това сега, е. Пък вие ме провокирате да ви питам, това означава ли, че нямаме нужда от още една национална педиатрична болница? Вижте, не само, че, че имаме нужда, имаме огромна нужда от такова нещо. Българската педиатрична асоциация още в 2012 година излезе с декларация по този въпрос и от тогава ние непрекъснато ръчкаме той да се решава. Видяхте, преди няколко месеца се дигна така шум, че правителството, там правителство на болница, не знам какво и така нататък. Сега, доколкото дочувам, се казва, ще бъде използван този скелет, който е в района на Александровска болница. Един строеж да почнат преди 40 години. Не знам, дано може да се използва този строеж. Не съм специалист, не мога да кажа. Нито архитект, нито инженер-строител. Но самата концепция за това какво трябва да представлява тази болница, за съжаление, тя не е представена на обществото. Дори на педиатрите. Ние пуснахме официално становище от името на Педиатричната асоциация до Министерството на здравеопазването за това как смятаме, че трябва да изглежда една такава болница. За съжаление, отговор нямам, въпреки че има комисия, която работи, може би ще дойде някакъв отговор на това дали приема, дали не приема, дали има някакво отношение по този въпрос. Може би. Еми така ще завършим с може би. Добре, благодаря ви.